масираната дезинформационна кампания, в която участвате и вие, вносителите на вота на недоверие. Само няколко примера. На 3 ноември господин Костадинов казва, че това е първа фаза и тя ще въвлече България във военния конфликт. Подобни твърдения правят и внушения правят през февруари тази година господин Цончо Ганев, през юни месец господин Георги Гьоков, отново през юни госпожа Корнелия Нинова. Всички тези спекулации доведоха до отлив на желаещи за постъпване на кадрова военна служба във въоръжените сили или за кандидатстване във висшите военни училища. През тази година кандидатите за Националния военния университет бяха с 35% по-малко в сравнение с предната година, а приетите курсанти с 45% по-малко. Това е ясен пример, че дезинформационната кампания, водена от парламентарно представени политически партии... Не чух кой направи... Прощавайте, господин министър. Чух една дума, която абсолютно неприемлива да се използва в зала. Искам да видим кой произнесе думата и ще бъде наказан. С забележка. След което ще последва изгонване от зала. За подобен речник. Моля, продължете, господин министър. Да. Тези примери показват, че дезинформационната кампания, която парламентарно представени партии водят съответно и до увеличаване на некомплекта и снижаване на отбранителните способности на страната. Днес разбрах, че с едно изказване против войната в Украйна, за спиране на огъня и за търсене на мирни преговори, за неутралитет на България по отношение на войната в Украйна, та с това изказване съм станала персонална причина за некомплекта в българската армия. Изказване, направено през юни 2023, за некомплект, който съществува от поне 15 години. И представете си каква сила имам, за да може с едно изказване да спра постъпването в българската армия на напиращи младежи да влизат вътре. Разбира се, че това звучи като виц. То е виц, да. Но искам открито да заявя за какво нося отговорност по отношение на министър Тагарев и последиците за България. Персонално съм причината този човек, министър Тагарев, да не бъде министър в правителството на Кирил Петков. Така ли е, господин Петков? Тежка политическа среща, на която той беше предложен за министър на отбраната, и категоричен отговор тогава от името на БСП, че ако това се случи, правителството на Петков пада. Изказването на Тагарев днес само доказва, че сме били прави. Този човек е абсолютно неподходящ за министър на отбраната на България. С зависимостите му от биографията му за предишни участия в управление на друга държава, а и днес с признанието открито за конфликт на интереси в фирма, която прави военни доставки чрез съпругата му, това са все нови и нови доказателства. Защо днес, уважаеми ГЕРБ, трябва да натиснете копчето за вот на недоверие и падане на този кабинет? Не е новина това, че Тагарев лъже от трибуната. Обаче, Тагарев, не изпитвате ли поне малко срам? По 12 лева на ден са парите, които давате на курсантите в Националния военен университет. Тагарев, на вас говоря. Не се правете на приятно разсеян. 12 лева на ден давате на курсантите, защото няма стол в Националния военен университет. Не ви ли е срам? Тъй като курсантите, както знаете, са на специален режим, те няма как да отидат да излязат от университета и да си купят с тези крупни 12 лева на ден огромни хранителни запаси. Не могат да отидат да ядат, примерно, в ресторант като вас сутрин, обед и вечер. 12 лева на ден им давате. 12 лева на ден да си купуват кифли от лавката. Не ви ли е срам? И на фона това нещо вие твърдите, че заради мен имало некомплект в армията. Не. Некомплект има заради вашето некадърно управление, заради вас персонално има некомплект, защото знаете как ви казват в армията, Тагаренко ви наричат, целият български народ така ви нарича.
което е показателно за това всъщност на кого вие служите. Вие не служите на България, вие сте украински държавен служител, бивш и може би настоящ. С вас трябва да се занимава ДАНС и специалните служби, защото вие с вашите действия осъществявате предателска национална политика. И всичко, което казахте в вашата лъжлива реч, е лъжа. От началото до края лъжа. От началото до края. И после, когато аз имам изказване, ще ви питам още веднъж за тези 12 лева, за некомплекта. Защо в момента напускат курсанти? Защо има подадени още заявления за напускане? Рапортите вървят така, че може би след около 2-3 години от този випуск тази година, който вместо да е 384 човека, беше 81. Вместо да са 384, са 81, може би сигурно след 2 години ще останат 5 човека от тях. Кой ще бъде тогава този, който ще се закълне като офицер в армията? Не, ще имате некомплект за редници, ще имате некомплект и за офицери дори. И това е всичкото заради вас. Мястото ви не е на тази скамейка, която сте застанал. Мястото ви е на скамейката, където застават обвиняемите. Мястото ви е в затвора, Тагаренко.